Парчето се казва Съдебният процес. Годината започна с конфети, цели 2000-летия и 16 лета. Важният отдавна бе възкръснал, щом свалили го от кръста, но забравен бе сега. Рекоха сред нас, така е тука, да го хвърлим на буклука, Господ Бога е мръсник. Някой се обади със становище, че е изверг и чудовище, опандизиха го в миг. И беше Бог на подсъдимата скамейка, адвокатът му фейка, някой някъде запя. Всичките налични адвокати са на служба при рогатия, също с песен на уста. Тра-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Съдията го попита, за какво ви е защита, та нали сте всемогъщ. Вкупом изпищяха феминистки, че е долно и сексистко, всемогъщ, понеже мъж. Господ пред съдята коленичи, просто много ви обичам, нямам никаква вина. Скочиха върху му атеисти, ползвал практики нечисти, някой някъде запя. Тра-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Стана вече тя каквато стана, Бог бе българин в екрана, за година или две. После май го пратиха в затвора, точно неговите хора, под претекст, че бил ченге. Делото завърши без полука, щом съдята чукна с чука, викна следващ подсъдим. Сигурност за майката на Бога да предложа, аз не мога, край, виновна сте, амин. Годината завърши с фойерверки, ушким бяха взети мерки за защита от война. Който трябва падна и възкръсна, някой не да се прекръсти, Господ бе на свобода. После някой някъде запя.